Скъпи приятели, във вчерашното предаване излъчихме втората част от репортажа за застрояването на природен парк Рила. Да си припомним. Общия устройствен план предвижда 27 писти, както каза госпожа Христова. Много съоръжения, които в момента не се изграждат. Можете да ми кажете какви проекти да прави общината? Не, аз мога да кажа. Красиво ми е Яна се срещна с кмета на Сапарева баня Сашо Иванов и с изпълнителния директор на Рила Спорт АД Славейко Стайков. Здравейте, господин Иванов. Директно мисля да ви попитам, законно ли е строителството на лифта от хижа Пионерска до хижа Рилски езера? Значи най-напред искам да благодаря на екипа на Господарен ефир, че ни дава възможност да дадем и нашия отговор. Искам категорично да заявя, това съм казал многократно, че лифта от хижа Пионерска до 7-те Рилски езера е абсолютно законен, а също така и пътя, това е реконструкция на съществуващ общински път от село Планичите до хижа Пионерска. Значи от всички бъдещи проекти за развитие на туризма в Сапарева баня, 7-те Рилски езера, резерватска кавица, зоната за ограничено въздействие са напълно изключени. Там има много минерални извори. Това няма ли да застраши именно този природен ресурс в Рила? Разбира се, абсолютно няма как да го застраши. За вас законно ли е строителството на този лифт? Категорично законно. Лифта още от оригиналния проект, когато е започнало изграждането му, е попадал на територия, която към днешна дата попада в границата на националния парк, но това не прави строителството на законно, тъй като всички съгласувателни процедури и разрешения са били извършени и са били влезли в сила още при започването на изграждането на лифта. Ние като инвеститор се включихме през последните 3 години. Надявам се, ние ще успеем идните месец-два лифта да бъде факт, да бъде действащ. А лифта ваше притежание ли ще бъде на самата вашата фирма Рила Спорт? Не, лифта е... Или държавна собственост? Лифта е собственост на компанията Atomic Invest, в която партньори са Рила Спорт АД и община Сапарева баня. Обикновено летните месеци, на ден, особено август, има между 5 и 7 хиляди човека всеки божи ден в района. 70% от тях предпочитат да се качат до района на хижа Рилски езера с някакъв вид транспорт. Този транспорт обикновено са автомобили, екзотични, стари, с вредни емисии. Това нещо категорично и веднъж завинаги може да бъде преустановено. Вие ни обещавате, че като построите лифта ще сложите бариери и вече няма да могат да се качват автомобили нагоре. Тоест това ще ограничи автомобилите. Категорично. Какво включва проект? Няма строителство в района, освен изграждането на лифта. Проектът предвижда красиви, ниски, комфортни, от екологични материали, проектирани от водещи архитекти и менажирани от компании с изключително добра световна репутация. Достъпни цени. Разумни цени. До сега имахме случаи с санкция. Първоначално общината имаше един първи вариант на проекта, който действително засягаше части от парка и ни беше върнат отговор, че за там е необходимо, за този вариант е необходимо ВОС. Значи, за съжаление, архитектът не се е съобразил с това нещо. За този пропуск ние сме си наказани за това нещо. Каква е глобата, която трябва да изплатите? Значи глобата е 10 000 лева за това нещо, да. Тоест ще го платиме ние данъкоплатците, така ли? Това ще го платиме ние от общината. От общината. Данъкоплатците, разбира се. Значи в момента можем да ви разберем, че вие ни обещавате, че България като страна няма да бъде длъжна да плаща глоба към Европейския съюз после. Значи аз не мога да ви обещая дали България ще плаща глоби, само мога да ви кажа, че няма да бъде заради това, което правим на Сапарева баня. Категорично. Наистина това, което се случи на Банско, възможно ли да се случи и при вас? Категорично не, защото ние, ако искаме да повторяме грешките, не искам да коментирам дали Банско, дали на други места, ние в продължение на 3 години работиме точно в тази насока, за да дадем гаранция на настоящите и бъдещи инвеститори, че курортът няма да повтаря грешките от други места. По същия начин и в Сапарева баня. Значи основно двете зони, които са изкупени с цел развитие на туризма и балнеологията, това са местота Света Богородица и местота Клинчица. Най-напред приехме устройствените схеми, сега работим върху улична регулация и парцелиране, с цел да не допуснем едно такова безразборно застрояване. Благодарение на усилията на еколозите, проектът за застрояване на природен парк Рила е бил проверен още през 2006 година. Така, планираното строителство става далече от 7-те Рилски езера.
Единственото, което се строи в момента, е лифта от хижа Пионерска, както и подходът към него. Надяваме се България да не плаща глоби от парите на данъкоплатците заради частни интереси.